Нещо необичайно, неописуемо е започнало по целия свят. Но какво е това? Дали ние хората можем да предотвратим този процес по някакъв начин? Или дали това въобще е възможно или не е възможно? Какви природни феномени и природни явления се случват всяка минута в различни точки на света? В този видеоклип ще разгледаме много интересни и необясними природни явления, които буквално се случват всяка минута някъде по света. Аз съм Айхан Инфая и ви приветствам в моят YouTube канал. Това е моят нов видеоклип. Нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Приятно гледане, приятели! Днес в моето ново видео ще ви разкажа за това, което не сте предполагали преди. Обзалагаме се, че не сте знали, че всеки ден по света се случват явления, които науката не е в състояние да обясни. Сега ще научите за тях. Валежи под формата на риба, феномената с името врата Камада, безшумни, но коварни подводни вулкани и много повече в новото ми видео. Приятно гледане, приятели! Врата Камада. Представете си, че стоите на земята и гледате право в ада. Нещо подобно може да изпитате, ако отидете в Туркменистан. Това е огнена яма, наречена Дарваза, резултат от пробиване на кладенец и разкопки, организирани през 1971 година от съветски геолози, поради натрупването на подземен газ в кратера. Така че преди години е било решено да се запали, но огънят, който е трябвало да угасне само след няколко дни, все още гори до ден днешен. Въпреки че са минали 50 години и пламъците, достигащи 10 метра височина, могат да се видят от няколко километра. Широка е около 60 метра и дълбока 20. През 2010 година президентът на Туркменистан е посетил Дарваза и е заявил, че кратерът трябва да бъде запълнен и трябва да се предприемат други мерки за ограничаване на влиянието му върху производството на газ, но до сега не са били забелязани активни действия в зоната на кратера. През ноември 2013 година известен пътешественик и изследовател Джордж Корнис от Канада дори слязал на дъното на кратера за извършване на изследвания и събиране на проби. Той е успял да намери бактерии, които живеят на дъното на кратера при високи температури. Тези бактерии не се срещат никъде другаде на повърхността на Земята и се чувстват отлично, живеейки в малката екосистема на дъното на нажежения кратер. Водни струи. Оказва се, че торнадото има сестра, но малко хора са чували за тях. Той се нарича водно торнадо. Обикновено торнадото се появява в големи открити пространства, където има сблъсъци на студен и топъл въздух. Водните торнадота е отговорът на въпроса дали торнадо може да се появи в открито море. За щастие, в повечето случаи водният излив не привлича нова вода в себе си, обаче те причиняват много неприятности на корабите и любителите на плуването. Ако такава смърт настигне някого в открито море, той лесно може да го завлече под водата. Подводни вулкани. Ако един ден усетите, че водата кипи около вас по време на плуване, може би е твърде късно да отплувате, защото сте се отзовали на един от подводните вулкани. Да, правилно сте чули. Активните вулкани могат да бъдат не само на сушата, но и вътре в морето, а подводните вулкани значително надвишават земните по размер и обем, идващи от недрата на Земята. Повечето от активните вулкани са разположени на кръстопътя на тектонските плочи, в така наречените океански хребети. Тези хребети преминават в масата си дълбоко под водата, така че повечето изригвания не се виждат за хората и често изригванията е невъзможно да се забележат. И да, забелязването на изригването с помощта на акустично оборудване често е невъзможно. Това се дължи на факта, че на големите дълбочини, когато магмата се изхвърля в студената вода, тя веднага се охлажда, превръщайки се в вулканично стъкло, така че не кипи и вие не може да го забележите. Водните торнадота и подводните вулкани ви се струват твърде далечни и фантастични явления. Тогава нека поговорим за това, което се случва много близо до нас, почти всеки ден. Ще видим дали ще успеете да намерите обяснения за подобни явления. Буря с градушка. Повечето от нас са виждали само умерена градушка, където топките не надвишават размера на грахово зърно, но от време на време на нашата планета пада съвсем различна с размерите на тенис топка. Точно такава градушка е паднала в американския щат Тексас на 11 април 2020 година. Огромната градушка е разбила автомобилите, повредила е къщи и щупила всички прозорци, но градушката в щата Тексас не може да се сравни с това, което се е случило в град Гуадалахара в Мексико на 30 юни 2019 година. Събуждайки се сутринта, местните жители са установили, че всички улици са били покрити със след. На места слоят градушка е надхвърляла метър и половина. Колите са били блокирани.
Стотици къщи са били повредени и комуналните служби не са били готови да отстранят последствията от такива валежи. Логично е, кой би си помислил, че такава мощна градушка може да започне в една от най-горещите страни в света. Кълбовидна мълния. Това е невероятно и ужасно явление. Малцина са виждали дори записи. Да не говорим за виждане на живо и учените все още не могат да обяснят защо и как се появява кълбовидната мълния. Първите научни статии за този вид мълния се появяват едва през 19 век. И кратката продължителност на това явление довежда до факта, че първите кадри с него са се появили едва в края на 20 век. През 2014 година се е появила ясна снимка на кълбовидна мълния, но също така не е дала никакви улики за произхода на обикновените мълнии. Най-вероятно това е електрически заряд, който се създава поради сблъсък на ледените кристали в гръмотевичните облаци. В резултат на това облакът започва да се наелектризира, като обекта в примерите по-горе. Положително заредените частици са отгоре, а отрицателно заредените отдолу. Такава мълния може да се образува между съседни облаци, облаците и Земята и дори вътре в облаците. Но как светкавицата може да се превърне в форма на топка? Рибни дъждове. Знаете ли, че периодично в Япония вали дъжд от риба? През 2009 година в префектурата Ишикава местен жител внезапно е открил огромен шаран на прелното стъкло на автомобила си. По улиците на града този ден са намирали други големи риби, някои от които са достигали до 30 см дължина. Някои хора са имали късмет, за да се насъберат риба от пътищата. В същото време хора от други райони са се оплаквали от странен дъжд от попови лъжици над няколко града наведнъж. Местен учен и орнитолог е предположил, че птиците, за които се твърди, че могат да изхвърлят плячката си, са виновни за рибите. Но световната общност на орнитолозите не са съгласни с неговата теория. Въпреки че теоретично масовото падане на риби е възможно, въпреки че за пълноценни валежи на риби това трябва да са стотици хиляди ятоптици. Метеоролозите са склонни към друга версия. Рибите и поповите лъжички могат да бъдат извадени от повърхността на водата, т.е. от водната струя. Феноменът, който обсъдихме, наистина е бил забелязан край бреговете на Япония. През октомври 2017 година неизвестен оператор в Норвегия е успял да заснеме лавина от началото до края. Всичко е започнало на самият връх. Отначало лавината не е изглеждала толкова ужасна, но ако съдим по това с каква скорост се е движила лавината, ще се очудите. Масата на снега е нараствала експоненциално и дори след като лавината е плъзнала в долината, даже е вдигнала гигантски облак от снежен прах. По страните на планината те все още могат да продължават да се плъзгат. И по пътя те могат да натрупат маса до 10 милиона тона, но някога лавините се провокират изкуствено с помощта на експлозиви. Това се случва и в това видео. Те се планират с подобни събирания от съображения за безопасност, за да разтоварят склоновете от подвижни снежни маси. Потопи. Що се отнася до дъждовете, майката природа може да бъде безпощадна. Това са кадри от източната част на Либия, където наскоро са преминали проливни дъждове, които са причинили свлачища и разрушителни наводнения. На видеото, заснето от местните жители, гигантските потоци мръсна вода текат по улиците и помитат всичко по пътя си. По време на това отнемат дори и големи и тежки автомобили, също и значителна част от сградите. Да не говорим за частната собственост. А през ноември 2020 година Италия се е сблъскала с подобен проблем. В много градове потопите са били толкова дълги и силни, че колите по улиците напълно са изчезнали под водата. Поради голямата маса на водата, по земята са се образували огромни спадове, подобни на фунии от експлозии. Най-страшното явление е в тропиците. Този мощен метеорологичен феномен е в състояние да унищожи всичко по пътя си. Ветровете му обикновено духат със скорост на 160 км в час. Тайфунът в Филипините, известен като Уилис, този тропически циклон се е формирал на 8 ноември 2020 година. Скоростта на вятъра в епицентъра на бурята е достигнала 155 км в час. Скоростта на поривите на вятъра вече са достигали 215 км в час. Повече от 40 000 човека са останали без електричество. За щастие, в очакване на удара на тайфуна, хиляди жители са успели да отидат в безопасни райони и въпреки това, жителите на този регион все още не са успели да се възстановят от последиците от предходния тайфун, наречен Гони. Ако на този тайфун учените бяха присвоили четвърта категория на опасност, то на Гони са присвоили пета степен. Най-високата Гони е ударила жителите на провинцията с парни ветрове до 225 км в час, повреждайки повече от 13 000 къщи. Разрушенията са били донесени от бурни вълни с височина до 5 метра.
свлачища. Те могат да бъдат причинени от различни неща, но най-често се случват поради обилни дъждове. И на 3 юни 2020 година, поради такъв дъжд, цялата част от брега изведнъж решила да отплава. Огромен участък от къщи бавно са започнали да се плъзгат в Норвежко море и всичко е започнало да се руши, докато не е потънало напълно. На повърхността са останали само останки и дъски. За щастие никой не е пострадал, но е трудно да си представим как са се чувствали собствениците на тези къщи, а това е заснето в Малайзия през 1993 година. Въпреки факта, че качеството на видеото е много ниско, когато гледате тези кадри, може ясно да видите колко ужасни могат да бъдат мащабните свлачища. Как да се спасите, ако всичко около вас изведнъж започне да се разпада? Съвсем скоро в YouTube ще направим 200 000 абонати. Това са 200 000 човека, които ме следват и чакат да пусна нов видеоклип в YouTube. Всеки един живее в дадена точка от света. Само 25% от моите зрители в YouTube са от България. И предполагам, че поне много малък процент от вас са виждали подобни природни явления или феномени. И именно бих искал да споделите долу в коментарите какви природни явления или природни феномени сте виждали. За мен ще е удоволствие да прочета и да ви отговоря. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. А ако видеоклипът ви е харесал, приятели, единственият начин да ме подкрепите, това е с един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен. Чао, приятели! И до скоро!